Пускай. Мама ви бог гличери просто. Снимай всичко. Снимай всичко. Тя няма да направя дали да го направиш. Аз гарантирам, няма. Той е как излезна? Той направо са махна, бе. Аз викам Да, да не супер. рискуваме, брат, не дей ти да рискувате. Ясти. Трябва да внимаваме. Най-добре да ги оставим да се махат. Някой бате, трябва да запушим. И няма и това да са махна. Трябва да запушим зад сейфрумовете стените. Той няма как да ги запушиш, ние трябва да ги направим един балкона сам. Ма брат, как ме хитваше с мечове, да еба. Не знам. Искам да отида на сейфрума да покажа как ма бог гличват и да се върна. Не ще умреш. Не. Кликинге, внимавай, махай се оттам, Пирана. кликинге, махай се оттам. Зенка, брат, върху тебе са. Спокойно. Ти бил на 300 си мъртъв, но знаеш. Иди на цък на елевейтъра. Бе. Слава на бога, аз мисля, че запуших отгоре. Ама Не, другия се е фул тук има инвиснал, инвиски да знаеш. другия се е фул инвиснал. Само да, Има- искам да му има видя много ефектите, за да инвиски. го убия, искам да му видя ефектите, къде са. Нещо не му виждам ефектите на това. И аз Виж, как нищо, са- брат. Те са зад стената на спаунера, на стената на спаунера са. Видях го единя. Ти не? Да, на Ма стената. вънка ли са, или? Да, отвънка, в смисъл отвънка. Сигурен ли си отварям? Как би види? Трябва да пуснем някаква инвиска тук. Он е горе, искате ли да се качи? Мисля, че един е сам. Само да ти кажа, че съм горе. запушил дропдауна. Хубаво си го запушил, да, знам. Ако пак умрат те, брат. Денко, паре. Няма никой, бе. Ела ти да ги проверим, бе. Не, те са горе. Трябва да Чакайте, щупа ще щупя. дропдауна, трябва да щупим дропдауна. Да, ясно. Кой умира, бе? Не, бе, аз първо. Те сигурно са махнали. Да без се качвам проблем. ли горе да проверявам? Да, той аз ще се качвам. Махнали са. Или са фул инвиснали. Бягам Са са. логатнали тук. Не. Сигурен съм, че някой ще се е логаутнал. Трябва да проверя стените обаче. Стените само е та стена е извън клима. На той. На комбишиното. Сейф румовете. В смисъл, не е че извън клима. Те са там е гличнали един с блок. такова, брат. Какво? Те са гличнали, бе. Сега забелязах. Да, знам. Има ли Направо още служи на такова? стена, слагай на стена. Чакай, това рекордваш ли го? Да, рекорднал съм го. Бягай да го видя. Рекордвай. Ела, покажи, гледай какво прави тия. Дал, че мога да наревайва. Look at how this guy just This literally glitched through the wall. Посмотри за... Сега направо билдете едната стена, билдете стената просто. Fucking glitches, bro. Мен нямаме стена от блоковете, обаче. Аз имам. Чух някой чип. Аз брат. Ти направо тия пристафа между другото. Спел много Да, бе. И то даже